Валентина е пенсионер. Чака на автобусната спирка и смята поне за сега да ползва маска на всички закрити места. Ние сме на възраст и вече с много заболявания сами, затова трябва малко да се пазим. Мненията на хората обаче са разнопосочни. Смятам, че е необходимо, когато съм в затворен, когато съм в автобус, когато съм в влака, в затворено помещение, смятам, че е необходимо още маска да се носи. Не искам маски въобще, много се радвам днес, що без маски може. Отпадат редица изисквания и в училищата. Гергана е вакцинирана, радва се, че вече няма да й се налага да носи маска. О, да. И в училище вече няма да накара да носим и просто по-удобно. В лечебните заведения също отпада изискването официално. Свижданията в болниците са позволени. В една от русенските болници обаче са въвели с вътрешна заповед задължително носене на маски. Още вчера издадохме заповед, която гласи, че на територията вътре в лечебното заведение ще продължат да се носят маски, както от пациентите, така и от персонала. Също така няма да възстановяваме свижданията, защото продължаваме да имаме пациенти с COVID. COVID не е приключил. И ако ние не продължаваме да спазваме всички мерки, рискуваме здравето както на персонала, така и на останалите пациенти. Пациентите също са на мнение, че така е по-добре. Еми, всеки е длъжен да се предпазва себе си преди всичко и околните. Специално за лечебните заведения, примерно за молове, за заведения такива, за кафе да идеш, не. От днес отпадат още изискванията за спазване на физическа дистанция и ограниченията в капацитета на обектите на закрито.